какво исках да кажа ли? Ами, някак си ми се струва, че ние трябва да кажем стоп на някои неща. Никога не съм предполагала, че в мен също сте една агресия. Всъщност ние всички имаме някакви неща, които трябва да излязат от нас. И така. Може да си кажа, че това ми е една от най-трудните роли. Една жена ме догони, буквално тичаше след мен. И каза, извинявайте, още един въпрос, беше ме срам да го задам пред останалите. Аз казах, да, кажете. И тя каза, наистина ли искате да... да се хвърлите от балкона. Това е ваша история ли е? И аз казах, да, наистина е. Сега се чувствам свободна. Мисля, казала съм каквото е трябвало и физически сме по-силни вече. Здравословно, защото когато кажеш истината, няма вече какво да те убива вътрешно. Преди си мислех, че най-силната стихия за добро като движеща сила е любовта. Сега вече знам, че е истината. Просто няма по-голяма сила. Добро време е за жени да настъпват в киното, защото е време да си повярваме сякаш. Плачът е сила, а не слабост. Емоцията показва сърце, а безразличието бездушие. Можем ли да се съгласим с този извод от филма? И през изминалата година повече сълзи от радост ли имахте в очите или понякога имаше и такива от тъга? То тъгата и радостта за мен са поне в едно цяло, някакси философски, но действително ние бяхме много облагодетелствани в последната година и може да признаем, че са били от радост. Толкова плакахме, че даже след като излезе филма, защото осъзнахме, че ние самите разголихме емоциите си така, че не можахме да ги овладеем и беше повече време да плачем сега след филма, отколкото докато го правим. И ние минахме през един много сериозен катарзисен процес самите ние като хора. И оголването, да, може да се каже, че е сила и плача е сила, защото тогава те освобождава, но той и те... Да, така че той е като... Да.
терапевтичен, да, да, имаме доста... Всъщност ние всички имаме някакви неща, които трябва да излязат от нас. И така. Може да си кажа, че това ми е една от най-трудните роли. Като режисьор, мисля, че също по някакъв начин беше доста труден процес. Обаче, повече няма да плача. И това е за последно. Виж как ѝ отвори сърцето. Очаквайте вълнуващата ни среща с екипа на филма «Жените наистина плачат» в предаването «Другото лице». Неделя, 14 часа и 30 минути.